В това видео използваме търсачката, за да разгледаме какви интересни дестинации и круизи има платформата. Отново сме на логин или вход. Казах тук, че са запазени автоматично и влизам в моя профил, основния панел. Винаги платформата ме отвежда именно там. Но за да търсиме круизите, ние трябва да отидем ето тук на менюто в ляво, където има едно корабче. Аз използвам десктоп версията. Всички видеа, които записвам, са през десктоп. Ако вие използвате телефон, вероятно интерфейса или начина, по който самата платформа изглежда, ще е малко по-различен, но така или иначе менютата, които търсите, са същите. Може би ще са на друго място, може би ще са по-малки, обозначени по по-различен начин, но това, което търсиме е идентично. Отиваме на Searches, което е търсене и съответно ето какво ни се разкрива. Имаме няколко критерии, по които може да зададем търсене. Като нали, най-отгоре първите три менюта. Малко по-надолу имаме популярни дестинации, от Load More или нали, зареждане на още, просто ще ни се разкрият още надолу. Тук имаме Limited Time Incredible Offers. Това са лимитирани оферти, които са също много добри, но както и да е, това, което предлага платформата тук, не е винаги най-доброто. И съответно, може да направим търсене. Единият критерий е дестинация, което ние препоръчваме. Другия критерий е круизна линия. И тук вече задаваме по месеци. Нека да направим едно примерно търсене с, да речем, Mediterranean или Средиземноморие на български. Може би е важно да кажа, а, че платформата има няколко различни езика, но няма български език. В друго видео ви записвам как да смените езика, ако сте испаноговорящи, например, но пък не разбирате английски, но в самата платформа няма опция на български на този етап. Така, зададох си търсене Mediterranean Sea, което означава Средиземноморско море. Оставям тук всички круизни линии, а за месец ще дам ноември месец, нали, като е по-студеничко, искаме да отидем някъде по-натопло. Това е пример в момента. Нали, вие може да зададете всякакви други критерии. Това е нещо, което безплатната регистрация ни дава като опция, за да придобиете идея какво има, какво предлага и какви са самите оферти. Отиваме на Search и какво ни зарежда платформата? Платформата ни зарежда 204 круиза. Ам, Като тук имам, нали, по зададените критерии. Тук имаме още филтри. Значи, единият ни филтър е портс. Може да зададем от кой порт искаме да тръгва. Ако, примерно, сме локирани в Барселона, може да си зададем това като критерий. Автоматично имаме 44 круиза налични. Ако сме пък някъде в Гърция, имаме 6 круиза, които тръгват оттам. Та това е един критерий, който може да зададем. Може да зададем и нали, самите кораби, ако имаме предпочитания, може да ги зададем и по цена. В момента критерия е от 0 до 40 хиляди, близо 41 хиляди, като това е нали, от минимум до максимум, което нали, изобщо предлага платформата от тия 204 круиза. Но да речем, че нашия бюджет е 3 хиляди, може да го приложиме, съответно круизите станаха 151. Това всъщност е повече от половината. Бяха 204, повече от половината са до $3000. Може да зададем за колко вечери искаме да бъде нашия круиз. Може да го оставим нали, празно. А, колко звезди е самия круиз? 4, 5, 6. Или да го оставим празно. Тук имаме и още филтри. Само за възрастни или с предплатени бакшиши. Това са, нали, такива пак
малко по-специфични филтри, които така или иначе може да зададем. Сега имаме опции как да си ги подредим. Може да ги подредиме от най-ранните, може да ги подредиме от най-късните, т.е. диапазона ноември, от края на ноември да ни показва. Или пък от цена, най-ниска цена към най-висока. Аз ще задам именно това. И виждаме, че имаме Mediterranean from Split за 672 долара. Като 23 ноември до 24 ноември. Ам, Това е, нали, по зададените критерии. Това ни е един от първите круизи, които ни се показват в самата търсачка. Аз сега искам да избера някои от тези круизи. Нека да видим. Този, например. Валенсия, Mediterranean from Валенсия. Ам, Тази цена, която ни излиза, всъщност е средно аритметична. Това е първо, не е крайна цена. Сега ще кликна на самия круиз, на самата оферта, за да обясня какво имам предвид. Тъй като цената варира от inside, което означава, че каютата е вътрешна, до каюта с океански изглед, през каюта с балкон или пък сут, което е като апартамент. Съответно, цените варират спрямо това какво ние избираме за себе си. Тази цена, която видяхме, 800 и колко беше? Тук има ли я надолу някъде? Не я виждам в момента. Тази цена от 800 долара е средно аритметично между всички тези избори. Първо, тя не е крайна цена. И зависи от това какво ще изберем като каюта и къде, нали, бихме искали да бъдем настанени. И второ, това е цена, която няма никакви отстъпки. Тоест, на ниво безплатна регистрация ние виждаме някаква ориентировачна цена, която, бидейки членове на платформата, със сигурност ще бъде по-ниска. Тези цени се отключват тогава, когато имаме реално членство. Т.е. тогава, когато сме избрали плана, с който искаме да почнем да спестяваме за, нали, круизни почивки. На този етап тези цени не се отключват, защото отстъпките зависят от самия план, който сме избрали. Искам да потърся друг круиз, който всъщност ни показва. Айде този. Да, ето тук виждаме а, какви са цените за вътрешна каюта, за такава с океански изглед, каюта с балкон, и нали силата е по-голяма каюта. Респективно, нали, колкото по-голяма е, колкото повече удобства има, цената става толкова повече. Както и да е, когато виждаме офертата, цената, която е дадена за офертата, е средно аритметично между ето тези 4 опции. Нали, тя не е крайна, защото ако изберем това, тя ще падне. Ако изберем това, тя ще се вдигне. Но ако ние сме членове и сме избрали някои от плановете за спестяване, тогава вече отключваме отстъпките. Нали, на ниво безплатна регистрация не може да го отключим. Това просто няма как да продължим, нали, към следващата стъпка, където да видим какви са отстъпките. Ам, Идеята на така наречената безплатна регистрация е всъщност да се видят самите предложения, самите оферти, но отстъпките ги виждаме, може да ги прилагаме, да ги използваме тогава, когато вече сме регистрирани членове, т.е. тогава, когато вече започнем да спестяваме активно за нашите круизни почивки. Имаме опцията, нали, те да бъдат това, което сме спестили, да бъде удвоено, като под формата на круизни точки и така нататък. В друго видео обяснявам това по-подробно. Но на ниво безплатна регистрация това е, което виждаме. Ако за вас круизната почивка е нещо ново, не сте запознати, това е чудесна опция да разгледате и да придобиете една по-добра представа, а също така и да сравнявате цени, но имайки предвид, че това в никакъв случай не са крайни цени, тук дори ги няма отстъпките. Ам,
Това е във връзка с търсенето и как да го правите в платформата. В следващото видео ще ви покажа как да си активирате $50 подарък, които имате при безплатната регистрация. Чао и до следващия път!